Това видео обхваща разглобяването, огледа, поддръжката и повторното сглобяване на вътрешните части и корпуса на пневматична картица Hammerhead PowerPort. Видеото не обхваща обслужването и поддръжката на главата. Преди да работите или да извършвате поддръжка на пневматичната картица, уверете се, че носите подходящите лични предпазни средства за съответната задача, включително, но не само, защита за очите, защита за ръцете, защита за краката и при работа с инструмента, защита за слуха. За повече информация, вижте ръководството за оператора на вашия инструмент. За да изпълните процедурите по обслужване от това видео, ще ви трябват следните инструменти. Вложка за опашните болтове. Ключ с размер според външния диаметър. Динамометричен ключ и ключ за задната наковалня. За начало закрепете уреда към работната повърхност с помощта на верижно менгеме. Използвайте ключ, за да разхлабите маркуча. С ръце развийте маркуча и го свалете. Огледайте маркуча за повреди и износване и го подменете, ако е необходимо. Използвайте вложката, доставена с вашия инструмент, за да разхлабите опашните болтове по звездообразна схема. Развийте до край опашните болтове на ръка. Полезно е да използвате вложка за по-лесно изваждане на болтовете на ръка. Свалете опашните болтове. Свалете задния капак. Използвайте ключа за задната наковалня, за да развиете задната наковалня, като я въртите в посока обратна на часовниковата стрелка. Внимателно издърпайте управлението и го оставете настрани. Разхлабете верижното менгеме. Хванете здраво инструмента с двете ръце, като поставите дланта на едната ръка върху отворения край на корпуса. Внимателно наклонете инструмента към задната част на уреда, така че ударникът да се плъзне назад към дланта ви. Плъзнете ударника от задната част на уреда и го оставете настрани. Поставете управлението върху здрава работна повърхност и използвайте вложката, за да свалите щифта, който държи клапана на място. Може да се наложи да натиснете надолу върху клапана, за да разхлабите щифта. Оставете щифта настрани. Свалете клапана. Свалете контролера. Свалете задната наковалня. Свалете половините на изолатора. След разглобяване на управлението, огледайте всички части за повреди и износване. Проверете половините на изолатора за обезцветяване или липсващи части, разрези, скъсвания или пукнатини и ги подменете, ако са повредени. Огледайте контролера за разрези, скъсвания, обезцветяване или липсващи участъци и се уверете, че все още е еластичен. Подменете, ако е необходимо. Огледайте резбата на задната наковалня, за да се уверите, че е чиста и че няма пукнатини. И проверете ограничителите от вътрешната страна на наковалнята. Подменете, ако е необходимо. Проверете контролния ствол. Уверете се, че ограничителите са с прави ъгли и не са прекомерно износени и че частите, изграждащи целия ствол, са здраво съединени, а стволът не се усуква и не се движи по оста си. Подменете целия контролен ствол, ако е износен. На клапана огледайте ограничителите около щифта за повреди. Ъглите на езичето между двете писти трябва да са остри, а не заоблени. Проверете клапана за нащърбвания, счупвания или прекомерно износване и го подменете, ако се налага. Освен това, огледайте пръстените на клапана и се уверете, че стърчат над носачите на пръстените и не са повредени или износени. Подменете пръстените, ако е необходимо.
Ако пръстените на клапана трябва да бъдат подменени, поставете клапана на ръба на стабилна работна повърхност, като краят на пръстена, който ще подменяте, е насочен надолу. Внимателно хванете клапана отгоре и използвайте остро макетно ножче, за да прережете пръстена на клапана. Когато пръстенът е прерязан, можете да използвате пролуката, за да го свалите от клапана. За да поставите нов пръстен на клапана, първо направете пръстена по-еластичен, като го стиснете между пръстите си и го затоплите. Поставете едната страна на пръстена в жлеба на пръстена и с палците от двете страни на частта, която е в жлеба, наместете пръстена на място. Поставете притискача за пръстена на клапана върху работната повърхност с заострения край нагоре и вкарайте клапана в притискача, като внимавате да не защипете пръстена. Оставете клапана в притискача за 5 минути, за да може пръстенът да се върне към нормалния си размер. Повторете процеса за другия пръстен на клапана. Сега сглобете отново контролния ствол. Нанесете противозадирна паста в долната част на контролния ствол и монтирайте половините на изолатора върху контролния ствол. Като държите двете половини на изолатора заедно, плъзнете задната наковалня върху горната част на контролния ствол и върху изолаторите. Завъртете наковалнята, за да я наместите правилно, така че изолаторите да влязат до край. Плъзнете контролера върху контролния ствол и подравнете изрезите с езичетата в наковалнята. Уверете се, че е напълно наместен в наковалнята. Монтирайте клапана върху контролния ствол, като краят на клапана с пръстена, който е най-близо до края, сочи нагоре. Завъртете клапана, за да подравните резбования отвор за щифта така, че да е в рамките на усмивката на изреза на клапана. Не всички клапани имат широк и тесен край, но изрезът тип усмивка на клапана винаги ще образува щастлива усмивка. Прикрепете вложката към щифта за по-добър захват. Нанесете медна противозадирна паста върху резбата на щифта и след това завийте щифта в контролния ствол на ръка. Може да се наложи да приложите натиск надолу върху клапана, за да разкриете напълно резбования отвор. След като е затегнат на ръка, използвайте динамометричен ключ, за да затегнете щифта до задавения въртящ момент от ръководството за частите и оставете управлението настрани. Огледайте ударника за повреди, прекомерно износване или ръжда. Почистете ударника, ако е необходимо, и огледайте пръстените на ударника за повреди, като проверите дали стърчат над тялото на ударника. Стиснете пръстена, за да проверите пролуките на пръстена и да се уверите, че все още отговарят на спецификацията. Ако пръстенът е разтегнат и пролуката е твърде малка, но иначе е в добро състояние и стърчи, можете да използвате макетно ножче, за да отрежете пръстена и да коригирате пролуката според спецификацията. В противен случай подменете износени, повредени или неправилно оразмерени пръстени. Огледайте резбата на корпуса и я почистете с телена четка, ако се налага. Използвайте фенерче и погледнете вътре в корпуса, за да се уверите, че е чист. Нанесете медна противозадирна паста върху резбата на корпуса. Смажете ударника с масло Hammerhead и вкарайте ударника в корпуса. Краят на ударника с един пръстен се вкарва първи. Нанесете медна противозадирна паста върху резбата на задната наковалня и вкарайте управлението с края на клапана напред в ударника. Завийте задната наковалня в корпуса. Използвайте ключа за задната наковалня, за да затегнете управлението в корпуса до прилягане. Поставете обратно задния капак и опашните болтове, като нанесете медна противозавирна паста върху резбата и притискащата повърхност на опашните болтове. Опашните болти пасват само в отворите за опашните болтове.
Затегнете опашните болтове с динамометричен ключ, настроен на зададения въртящ момент от ръководството за частите. Затягайте по звездообразна схема. Монтирайте отново маркуча. Завийте го в задната част на уреда на ръка с въртене по посока на часовниковата стрелка, докато се затегне на ръка. След това затегнете връзката с ключ до зададения въртящ момент. Направете тест с накрайника, за да проверите доброто движение на ударника и след това вашият уред е готов за работа. Ръководството за частите съдържа конкретна информация за сглобяването, включително настройки за въртящ момент и пролуки.